Киши. Оф, бе! Уре! Да, не съм спрял. Куснем само някакви, дето нищо не могат да правят. Тези с ръчички на пода ли е по принцип правилно? Да. Сега скочи предварително. Мурсух така. Що го биеже? Сега само на мене. Що го биеже? Що не го бие? Защо го биеже? Айде давай само близкия план. Не мога да гледам. Що го биеш сам, бе? Това втора серия! Кала, ела да измислим един бой. Как се... Стига! Да. Ба, човек, забележи само как ние сме на дъхванката на залата, да я знам как. Виж, всички правят нещо. Преди той всеки го мързеше да гледа, а пък като не видяха, сега искат да правят бой. те искат да стават известни тяхното като нас, защото вдъхновение. ти си силно ще е хит. Гледай само, че всеки прави нещо. Те па сега лежат. Там те скачат малко някак. правиха, ама преди малко правиха. Мал шанс. Виж пък, когато взеха да снимаш, когато взех да снимаш, когато взеха да изпадат. Аз причина. Трябва човек. Трябва да го направим. Послание, кои са звездите сега? Значи искаме да отправим едно послание към господин Иван Нешев и Петър Христов. Абе, те мръшаци не знаят как да снимат, нали така? Сега кои са зрители? Снимам. Супер, спирах. Не бе, кажете си каквото има да си казвате. Кажете си каквото има да си казвате. Давай. Виско!